Част от топлоизолацията на фасадата на детска градина Конча Вихрогонче в Шумен се срути тази сутрин. Пострадали при инцидента няма. Тази сутрин се е случило, съседите ми казаха, че към 7-7 нещо се е чул голям трясък и са се стреснали и са видяли това. Ремонтът на детското заведение е бил направен през 2012 година от шуменската фирма Construction Group по проект внедряване на мерки за енергийна ефективност на обекти на образователната инфраструктура. Санирането е струвало близо 200 000 лева, а дадената от строителите 5-годишна гаранция изтекла само преди 4 месеца. Според директора на градината, до момента проблеми с изолацията не е имало. Наистина, след като направиха изолацията, градината се стопли, добре, хубаво е, защото преди имахме големи проблеми с топлината в градината. Доколкото гледам, некачествено е направено. Специалисти от Общинското предприятие строителство и благоустройство ще направят оглед на изолацията на цялата сграда. Градината започва работа на 2 януари с една дежурна група, а седмица по-късно ще бъдат приети и останалите деца. Юлиана Пантелеева предположи, че до тогава фасадата ще бъде ремонтирана и обезопасена.